И така, какво става, хора? Аз съм Лодуе и днес ще отварям 40 кея, почти 40. И каквото взема от тях, ще ги направя на томбо. Абсолютно всичко. И да започвам. Добре, някой късметлия ще получи един стак обсидиан. Още един стак обсидиан, идеално. Две леджени. Опа, за малко. 1000. И разбира се, общия обсидиан. Пет хиляди. Общо 6000 става. Още 5000. Стават вече 11 000. Още един стак обсидиан. Ако взема китарно, ще е много добре. Нищо. Още един стак. За малко. Пак нищо, нямам този късмет, но имам още 28 кея, надявам се от тях да вземем нещо. Още един стак обсидиан. Пропуснах. Добре. За сега не сме взели нищо явно. Нищо. Така, две легендарки. Вече започна. Става малко по-яко. Пак нищо, разбира се. Един стак TNT. Още един стак обсидиан. Си направите холм. Още един стак обсидиан. Остават 19 кея. Ако не взе нищо яко, сад. Още един стак обсидиан. Така, опис лот. Което не е толкова опино. Някой ще го получи. Пет хиляди. Мисля, че станаха вече 16 000, ако не се лъжа. 17 000. Пак нищо. Мисля да остава 6 кея. Ако искате, вие си ги отворите, защото както виждате, аз късмет нямам. А, 18 000 мисля, че станаха. А, 19 000. А, 20 000 мисля, че станаха. Или 19 000. Нямам късмет с тези ключове днес.
40 кея почти нищо не съм взел. Само обсидиан. Още TNT. Още 5000, мисля, че станаха 25 000 вече. Допуснахме 50к. Един крипарек. Верно ли бе? Добре, ще ви остава само един кей. Още 1000, мисля, че станаха 26 000, ако не се лъжа. Разбира се, нищо. А, 27 000, ако не се лъжа. Да. Последен кей. Добре, мисля, че това ще е от томболата. И айде мисля да ще сложа и по, кажем, един бийка. Айде, и един бийка. Защото сървър вече няма лидери, няма и бийкани, и аз имам 4. Та и един бийка. Това ще не са много яки работите, но това за сега.